Здравейте! Днес ще говоря за един наболял проблем, който е известен в пазара на недвижимите имоти вече десетилетия, а може и повече. Това е за ателиетата, как се водят и как най-добре да се предпазите, ако има евентуални проблеми при купуването и какво може да очаквате. Значи за смяна на статут на ателие към апартамент, какви са изискванията? За ателието е достатъчно да има санитарен възел, другото изискване от закон няма. Докато за жилището има огромен списък от изисквания, съвкупност от помещения, покрити или открити пространства, обединени функционално и пространствено в едно цяло, задоволяване на жилищни нужди. Затова често ателиетата нямат самостоятелен вход, помещение или кухненски бокс, баня с тоалетна, складово помещение, което сега в модерните апартаменти е налично. Може ли ателието да се ползва за жилище, дори да се живее там според закона нямате право, въпреки че няма законова забрана да творите, да речем, в ателието или да работите денонощно 24/7 и въпреки това да спите там. Никой няма да дойде да ви почука на вратата, да ви каже дали работите или живеете там. Минусът да живеете и да пребивавате в ателие, че нямате право на адресна регистрация в ателието от общината. Още няколко минуса, ако апартамента ви се декларира като основно жилище, данъка да ви намалява с 50%. Има и други проблеми, като отказ от това да ви прекара ток, като дневна и нощна тарифа и по-висока такса смет. Как можете да промените статута му в апартамент? Обикновено ателиетата са най-много 60 квадрата, но обикновено са около 30-40 квадратни метра, така че може лесно да се презастрои от гледна точка на квадратура, обаче тук сега идват проблемите, които трябва да знаете. Необходимо ви е виза за преустройство на общината, разрешение за строеж, одобрение за инвестиционен проект, показваш изменението на ателието в апартамент. Инвестиционният проект трябва да се съгласува с набители за ток, вода, цяло с всичко, което ви трябва за едно нормално жилище. Ако се окаже, че ако някой има възражения или нещо, трябва задължително да го изпълните. Има и други начини с голям набор документи, там обаче към главния архитект, там обаче става много бавно и не е сигурен резултата, който ви каже, че има сигурен резултат, както някои строители правят. Често вече не е обичайна практика, но преди имаше. Да ви каже, че лесно може да се направи. Нека кажете им те да го направят, после вие ще купите апартамента. Какво друго ви трябва за втория случай, като заявление и уведомление за инвестиционно намерение, документ за собственост, всички останали документи все едно правите сделка за, да кажем, за купуването на имот, трябва да се представят в общината, после ходи до главния архитект и така нататък. Може да има и допълнителни възражения, зависи всеки случай е индивидуален и уникален. Най-малко това в Пловдив или София ще ви струва удоволствие горе-долу над 4000 лева. Сроковете са малки, така че може да се въоръжите и с много търпение. Благодаря ви, харесайте видеото, ако искате да научавате повече информация. Здравейте, днес ще говоря за един наболял проблем,